трябва да си в боксер, аз съм грижи това сме твизи според Майнкрафт. Нека да строим. Направих водна вързалка, всичкото ми лева влак, че и сега ме хрумна идеята, направя зоопарк, готов е. Да. Прасета, кокошки, агнета или там каквото са, овце ли са, косоподи, крави, някакви гъби тук. Вълци. Вижте сега какво стане. Всички си вълци имат такова. Всички си имат да пият в два оцелоти и да, това са. Мисля. Ще и са всичките... Да. И да. Кокошките са не са. Ира. Да, ви е харесало. Това беше последния епизод от Майнкрафт. Шегувам се, ще има още много епизоди. В другото не знам какво ще. Може би ще направя катерушка. Няма да е катерушка. Не знам, ще видя и да вижте.